тежкия жребий, който имах. В тяхната група се паднаха едни от най-силните добре подготвени отбори, а именно Словакия, Унгария и Словения. За разпределението на по-задните места в класирането, отборът ни игра още с тимовете на Белгия, Ирландия и Швеция, като в последния си мач отбеляза победа. По думите на ръководителите на тима, силите са били неравностойни, тъй като в повечето отбори е имало и национални състезатели. Все пак, участието ни на такъв световен форум бе полезен опит за момичетата, които имаха възможност да контактуват със свои връстници от различни страни, прилагайки чуждоезиковите си знания, сподели госпожа Ценка Пееви. Другият любим колективен спорт на гимназистите е волейболът. Отборът на 12-я клас за трети пореден път спечели шампионата в гимназията. На 17 април в Перник АС Златаров се проведе вътрешен училищен турнир по волейбол. Отборите в състезанието трябваше да са 4, но отборът на 10 Б не се яви и директно получи последното 4-то място. Според регламента на състезанието отборите играеха всеки срещу всеки. И трите отбора записаха по една победа и една загуба. По тази причина финалистите бяха определени по точков актив. Това бяха отборите на 12-я и 11-я. Битката между тях беше много оспорвана и се реши в 5 гейма. В крайна сметка 12-я клас е наложи на опонента си с 3-2 и така стана шампион за трета поредна година. Разделяме се с една от звездите на гимназията в индивидуалните спортове. Мирела Геркова от 12 Б клас е републиканска вице-шампионка по лека атлетика за девойки старша възраст. Тя се състезава в дисциплините 1500 и 800 метра гладко бягане. Мирела е сред нашите абитуриенти тази година, но тя ще предаде щафетата на една нова наша надежда в бягането. За нея след малко. А сега какво сподели Мирела за себе си пред нашия репортер Стефан Върбин? Колко време тренираш лека атлетика? От 7 години вече. В кои дисциплини се състезаваш? На 1500 и 800 метра съм. Гладко бягане. Кажи ни сега някои от твоите лични най-добри резултати. На 1500 метра имам 4 минути 53 секунди лично и на 800 метра 2.18. Скоро ти предстои републиканско в София. Как мислиш, че ще се справиш? Ще се бориш ли за медал? Да, разбира се, аз за това тренирам. Ще се боря за медал на 1500 и на 800 метра. Венера Огнянова е ученичка от 9-я клас в гимназията от тази учебна година. Преди това е учила и тренирала в София. Новата ли надежда също разговаря с репортера на БНГ ТВ Стефан Върбин за своите амбиции. От колко време тренираш лека атлетика? От 4 години. В какви дисциплини се състезаваш? 400 и 800 метра. Скоро ти предстои републиканско. Как мислиш, че ще се представиш? Ще се бориш ли за медал? Да, добре подготвена съм, много се стараех и ще се боря за медал. Кое ти е най-голямото постижение като състезател и как се представи? Най-голямото ми постижение беше в Турция. Завърших на 5-то място на 1500 метра миналата година и много бях доволна от себе си. Венера сподели с нас, че упорито момиче никога не се предава. Тя ясно да твърди, че на републиканското първенство, което ще се проведе в София на 26 и 27 юни, ще се бори с всички сили.